Здравейте и добре дошли отново в моя канал. Аз съм Били и днес ще ви представя 5 идеи за снимки вкъщи. Всички идеи, които ще ви представя, са чудесни за стокова фотография. Така че ако няма какво да правите вкъщи, грабайте апарата и може да изкарате някой лев с тези идеи. Едно от най-важните неща за сток фотографията специално е да имате място, на което да снимате и да имате фонове. Ще използвам тази малка LED лампа, за да може да контурирам добре чашата и да осветя добре разплискващата се вода. А също така ще сложа и синьо фолио отгоре, за да видя как ще получат кадрите. Първите две идеи са свързани с вода, така че ако ви е страх за вашата камера, най-лесният начин да защитите вашата камера е да сложите нейлонова трубичка върху нея и да я хванете с ластички. И първата идея е свързана с тази чаша вода, която ще оставя на масата и с парче ябълка ще се мъча да вкарам вътре в нея. Като параметри, които мисля да използвам, скорост 1.125 до 1.200 и бленда F6.3 или F8, според зависи как ще изглежда кадъра, а всичко друго ще го контролирам с ISO-то. Ще снимам на бърз мод, за да мога да хвана този кадър. Кадрите сейчас се получиха наистина брутално. Надявам се и на вас да ви харесва идеята, така че ако има нещо, може да коментирате отдолу под клипа. Втората идея е свързана пак със същата чаша вода, но този път ще изливам в тази купа, като кадърът ще е на самата ръка, изливащата се вода. И нещо много важно, като снимате тези две идеи, снимете си кухненска ролка или хавлия, за да може да попиете водата, която ще разлеете. Повярвайте ми, ще разлеете много вода. Отличен опит. И третата идея, която ще ви представя, е свързана с тази рамка. Решил съм да пробвам да я снимам по два начина. Единият начин, по който мисля да я снимам, е после да я държа с ръка. А за другият съм вързал конец на самата рамка, който после ще го изчистя с Photoshop. И ще я държа така. Идеята на това е, че след това рамката може да се използва в не само една компилация от снимки, също така може да използвате самата рамка и за други компилации и за много различни неща. След първите две идеи се чух как мога да комбинирам по някакъв начин и сетих за това. Снимаме самата рамка и после вътре добавяме снимка. Идеята е доста добра мисля и може да се разшири наистина много. Също така, ако снимате на едноцветен фон, гледайте фона да се откроява, за може да изрежете лесно, ако искате да поставите на друго място. Номер 4. Това го открих наистина съвсем случайно, след като гледах един клип как се слага вода върху стъкло и отгоре олио и отдолу слага някакъв таблет или лаптоп и се снима. И аз го пробвах, но не се получи точно както го описват хората вау ефекта. Просто нацапах стъклото и беше много трудно го измия. След като направих опита да снимам, дойде момента, който трябва да изчистя стъклото или в моя случай масата. След като взех спирт и разлях върху масата, направи някаква реакция с олиото и стана нещо супер ефектно. Затова днес, което ще ви покажа, е вода, олио и отгоре напръсквана със спирт. Защото ефекта, който се получава, е наистина великолепен и мисля, че много ще ви допадне. Номер 5 не е нещо ново като откритие, но е доста оригинално, затова реших да го споделя и с вас. Та какво представлява? Това е другата част от рамката, а именно стъклото и ефектът наистина е забележителен. Слагате го върху тъмна повърхност и заливате отгоре с вода. Зад него слагате телефон или таблет и снимате отдолу. И настройките на камерата трябва да са съобразени с това да няма фликъри върху екрана. Или по-просто казано, екранът ви да не трепти, а това може да го предотвратите, като скоростта ви бъде по-малка. Това бяха 5 идеи, които ми дойдоха първо на ум и мисля, че ще са ви много от полза, защото хората в момента, които нямат какво да правят вкъщи, това е едно чудесно занимание да седнат да направят тези снимки и да ги качат в някакъв стоков сайт, така че действайте, мисля, че ще ви е от полза. Надявам се, че видеото ви е харесало. Тъй като още съм нов в тази сфера, ще се радвам да прочета вашите коментари. А също така може да се абонирате за мен и да кликнете камбанката, за да не изпускате нито едно ново видео. Може да ме последвате в Instagram, което е Жеков Донал Фотографи. Благодаря ви и до следващия път. Ако заснявам 5 пъти още, ще свършат.